Здравейте! Казвам се Петя и съм сертифициран водещ на курсове и работилници за уверени родители по метода на позитивна дисциплина и майка на 2 броя момчета. В днешното видео ще си говорим за това, защо децата не слушат. Чули ли сте предположения от рода на защото е инат, защото иска да ми е гадно, защото сме ужасни родители, или това обикновено го чуваме като предположение отвън, защото сте изтървали положението. Характера му е такъв. Нито едно от тези предположения обаче не дава пълна яснота защо пък децата наистина се държат зле. В днешното видео ще си отговорим точно на този въпрос. Американският психолог Рудолф Драйкъс казва: дете, което се държи зле, е обезкуражено дете. И какво иска да ни каже той с това? За какво си говорим в позитивна дисциплина най-много? Това са нуждите от значимост и принадлежност на децата. Всички хора имаме еднакви нужди и различни начини, с които се опитваме да ги задоволим. Знаейки това като родители, когато наблюдаваме, слагам го в кавички, лошо поведение, което не ни харесва, кара ни да се чувстваме зле, това значи, че някоя от тези нужди в детето не е задоволена. На база на своя опит, детето изгражда в себе си убеждения и вярвания, които се превръщат в автоматичен начин за действие. Всички хора сме по този начин. При децата, както сте чували най-вероятно израза, те са като един бял лист, тепърва се зараждат тези убеждения. Е много по-лесно възрастните да работим с тях. Знаете, че в основата на лошото поведение, това, което се вижда на върха отгоре, е лошото поведение, на основата долу, която понякога забравяме, че е там и трудно забелязваме, там са убежденията на децата. Когато едно дете се държи зле, значи той има вярване, което го кара да се държи по този начин. А как възрастните допринасяме за лошото поведение? Допринасяме, когато използваме възпитателни подходи, които се базират на срам, вина, да вменяваме в детето чувство за срам и за вина, за да получим в резултат добро поведение, което одобряваме. Методи като наказания и награди. Да, и наградите не са окуражителен метод за коригиране на поведението. Тогава всъщност подсилваме лошото поведение. То за момента може да спре, за дадения момент изглежда, че тези методи работят, че са ефективни, но в дългосрочен план всъщност го засилват. В случаите, в които използваме неокуражаващи детето подходи за възпитание, в него може да се зароди някои от следните убеждения. Например, ако ние винаги правим нещата вместо детето, защото него му е трудно или защото все още е малко, ако често правим нещата вместо детето, не му даваме то да изрази своите способности, не му даваме отговорности, които са подходящи за възрастта му и неговото развитие. И тогава, когато то се предава, ние скачаме веднага да го спасяваме и не използваме, да речем, малки стъпки, за да го насърчим или просто да го подкрепяме, докато то се справи с задачата, а веднага скачаме, го спасяваме, вършим всичко вместо него. Детето може да изгради в себе си вярването или убеждението: аз съм значим само тогава, когато ме глезиш. Глезиш, смисъл, обгрижваш ме, грижиш се за мен и правиш всичко вместо мен. Ако не правиш нещата вместо мен, значи не ме обичаш. В други случаи, когато наказваме децата за всяко нещо, с което не се справят или не го правят по начина, по който на нас ни харесва, децата може да си изградят вярването, че света е нечестно място. Това не е честно, не мога да се доверя на възрастните. Други деца може да си мислят тогава, когато не им даваме шанс да се научат да правят нещата сами, да си помислят: аз не съм достатъчно добър, защо изобщо да опитвам. Ще изброя още няколко вярвания, които са погрешни вярвания, но тогава, когато децата ги подхранват, и ние им помагаме да ги подхранват, те се затвърждават в тях и това провокира лошо поведение. Те не могат да ме накарат, ще си правя каквото си искам. Ще им го върна и ще ги нараня, дори и мен да ме боли. Няма да ме хванат следващия път. Аз съм лош и каквото и да правя, никога няма да бъда достатъчно добър. Виждате какъв арсенал от вярвания, това са само част от примерите, могат да се изградят децата.
Нито един родител не иска детето му да мисли за себе си или за другите по този начин. И си мислим, че ако наказваме детето тогава, когато се държи зле, или го подкупваме, за да се държи по определен начин, ние му помагаме и му показваме и учим морал в него, възпитаваме морал в него. Всъщност това не е така. Всъщност засилваме погрешното вярване и, както казах в началото, лошото поведение може да спре за момента, но в дългосрочен план не спира. Ами какво да правим тогава? Как да помогнем на детето да коригира това поведение и да се държи по по-приемлив начин? Ами като му помогнем да промени погрешното убеждение. Това става една идея по-бавно. Методите като наказание и награди работят, както казахме, мигновено, но в дългосрочен план нямат ефект. А тогава, когато работим с погрешното вярване, помагаме на детето да се чувства значимо, помагаме му да чувства принадлежност към семейството, класа или групата в детската градина. То започва да изгражда в себе си усещане за увереност, за това какво може, на какво е способно, че може да учи нови неща, че може да допринася, може да бъде полезно. Всъщност се коригира погрешното вярване и поведението, лошото поведение или намалява драстично, или спира. Как можем да помогнем на детето да се чувства значимо, да чувства принадлежност и да чувства една сигурност, да се чувства, че е в сигурна среда? Някои от основните неща са, че децата имат нужда да зачитаме тяхното достоинство и да говорим с тях с уважение. Колко пъти в една и съща ситуация, да речем, че аз бутна и разлия чаша с вода и детето ви бутна и разлия чаша с вода, на мен ще ми кажете, случва се и ще забършем, ще съберем нещата, на детето най-вероятно ще се скараме, ще му кажем как може да си толкова непохватен, ето пак разля, защо не внимаваш. А всъщност това, от което имат нужда децата, е да чувстват равнопоставеност, че те са хора, човешки същества, също като нас, да се отнасяме към тях с уважение, да зачитаме тяхното достоинство. Да, не е приятно да се разливат и да се чупят неща. И да, децата се учат. Тогава, когато ги подкрепяме, тогава, когато ги насърчаваме. Паднала е чашата, вече разляла се, е факт. Ще трябва да забършим. Това, което можем да направим в случая, е да помогнем на детето да научи някои неща. Например, как се бърше, как се събират стъкла. Да, опасно е и в същото време това тепърва ще му се случва на този човек в бъдеще и е ценно да знае. Моите деца поне знаят, че като се щупи нещо стъклено, веднага се обуват джапанки и за момента първо те стоят на стола и наблюдават аз как събирам. Аз не съм се пречупила да им позволя все още да събират стъкла, но ги оставям в помещението, в стаята. Казвам сега, внимаваме да не настъпим стъкло. Зачитаме това, че те са хора, отнасяме се с уважение към тях, зачитаме тяхното достоинство. Обаче децата имат нужда от още едно нещо. Не само децата. Всички човешки същества имат нужда от граници и правила. Ясно заявени правила, които в къщи и в градината, и в училище, и навън в обществото до голяма степен си приличат и все пак имат някакви малки разлики. Тези правила трябва да бъдат ясно разграничени. Може да седнете заедно да ги напишете на един лист и да го залепите на хладилника или на входната врата от вътрешната страна, някъде където да се вижда и да напомня и на нас, най-вече на нас и на тях, че сме имали някаква уговорка какво се случва в тази среда тук. Аз самата преди време сложих правило в къщи, че не се крещи. И когато се случи да повиша тон, детето идва и ми напомня: мамо, вкъщи не се крещи. Това е граница, това е правило. И тя важи за всички членове на семейството, за всички хора, които са вкъщи, идват в нашия дом. Спазва се и се уважава от всички. За всеки един дом хората могат да седнат заедно с децата. Важно е да правим нещата заедно с тях, защото това им помага да се чувстват включени, значими, че принадлежат. Сядаме след вечеря и казваме: ето сега искаме да направим нашия правилник за поведението в къщи. Какво правим или какво не правим вкъщи. Например, вкъщи винаги се поздравяваме.
с добро утро, добър ден, добър вечер. Или вкъщи не се скача по дивана, не се тича, не се крещи. Оставям на вас, всеки дом си има неговите специфики, оставям на вас вие да прецените заедно с децата какво да бъде записано на вашия правилник. Важно е да отбележа, че тогава, когато сме на първа крачка, да приемаме всички предложения, това е ключовата дума. Приемаме всички предложения. Т.е. децата могат да предложат нещо, което на нас не ни харесва или е недопустимо за нашия дом, но на първо четене всичко се записва в списъка, след което правилата едно по едно се изчитат и ако някой има някакви възражения към нещо, ги изказва, стига се до консенсус и след това вече се изготвя един списък, който е официален с 5, 6, 10 максимум правила, в зависимост от възрастта, разбира се, на децата. Може да вие да пишете, те да рисуват отстрани звездички и цветя или да налепят стикери, за да участват и в изработката на самия правилник и след това заедно да изберете място, на което да го залепите. Стикерите се ползват за украса, а не за да мотивираме децата да се държат по определен начин. Не ги използваме за награда. Възможно ли е да бъдем едновременно мили и твърди? Възможно е и това е един от 5 основни стълба на позитивна дисциплина. Първия стълб на позитивна дисциплина е да бъдем мили и твърди с децата едновременно. Защото тогава, когато сме прекалено твърди с тях, започваме да не понасяме себе си. Тогава, когато сме прекалено мили с тях, отиваме в другата крайност и започваме да не можем да понасяме тях. Затова мили и твърди. Има правила, тези правила се спазват от всички с уважение. Друго много важно нещо, как децата възприемат и учат нови неща, когато ги правят. Един много любим наш цитат на един китайски философ гласи: "Кажи ми и ще забравя. Научи ме и може да си спомня. Включи ме и аз ще се науча." Учим се, когато правим нещата, когато ги практикуваме. С всяко едно умение е така. Може да прочетете една книга как се управлява автомобил, но докато не седнете зад волана и сами не опитате да включите на предавка и да потеглите, да подкарате автомобила, умеете ли да го правите? Докато не им дадем възможност да се опитват, няма как да стане. И всъщност има един много лесен и много достъпен начин от една страна да коригираме лошото поведение или да го ограничим, от друга страна да помогнем на децата да изграждат в себе си тези качества и умения, които ще са необходими за цял живот. В описанието на видеото сме ви изброили 7 основни възприятия за света и за себе си, които децата изграждат благодарение на този подход. Този списък е изработен от Джейн Нелсън и Стив Глен в една тяхна съвместна книга. И всъщност това да включваме децата в дейностите, които правим в къщи или в училище, или в детската градина, или навън, е подхода, който е работил преди 100-200 хиляди години и който работи и сега. Децата чувстват, че са значими, чувстват, че принадлежат към общността, в която са в момента и чувстват, че допринасят, правят нещо полезно. Може да сервират прибори, да редят масата, когато са вече по-големи, те самите да сервират храната. Може да им дадем да изчистят прахосмокачката, да сложат прането в пералната или да простират. Има куп дейности в къщи и задължения, които сме поели родителите на нашия гръб, а децата какво? Те да си играят, да не ги ангажираме с тези неща. Да, само че така те не чувстват, че принадлежат към това семейство. Тоест, те са едни хора там, едни търти, които тяхната работа е само да си играят, да се забавляват и да се чувстват добре, а нашата работа е ние да се грижиме за тях. Тук позицията е, те са шефовете, ние сме някакви прислужници. Това не работи добре за децата, не работи добре за нас, не работи добре за нашите взаимоотношения. Другата позиция също не е окей. Ние да сме някакви шефове, които постоянно казваме на децата всичко, какво и как да правят. Търсиме някакъв баланс. Да, родителя винаги ще е на една позиция, едно стъпало пред детето, защото родителя и учителя.
защото ние имаме един житейски опит, който те нямат, ние знаем ни неща, които те не знаят и нашата цел в крайна сметка е да ги опазим на първо място живи и здрави. С оглед на това, на дете на 1 годинка не бих дала нож за рязане, например. И въпреки това, можем да започнем да включваме децата в рязането на продуктите от доста ранна детска възраст. Необходимо е само да могат да стоят устойчиво седнали или на крачетата си. Можем да им дадем пластмасов нож, дървен нож и банан, нещо, което е меко. И то вече ще се чувства включено в дейността и ще се учи как се държи нож, как се реже и така нататък. Тоест има много начини, с които можем да помогнем на децата да изграждат тези безценни умения в себе си и да се чувстват значими и че принадлежат. Да, знам, цапат, изпускат, чупят, бавни са, не правят нещата перфектно. Признавам си, че аз самата има ситуации, в които избирам да направя нещо, когато тя ги няма, точно защото решавам да си спестя забърсването след това. И пак казвам, търсим баланса. Да ги включим по такъв начин, по който те да се чувстват добре и по такъв начин, по който и ние да се чувстваме добре. Надявам се това видео ви е било полезно. Задавайте въпроси в коментари или на нашия имейл, на лични съобщения в социалните ни мрежи, теми, които ви вълнуват и бихте искали да дадем нашата гледна точка през призмата на позитивна дисциплина. И до скоро! Чао!